Ние сме женени от 15 години и през последните 10 години се опитваме да станем родители. За съжаление, естественото зачеване не успя за нас, затова решихме да опитаме изкуствената оплождане. През този период изминах повече от 10 цикъла в различни клиники и страни. От тях само 3 бяха бременности, които, за съжаление, не завършиха с раждането на дете. След толкова опити бях физически и емоционално изтощена. В този момент решихме да потърсим клиника за сурогатно майчинство. Вариантът с осиновяване бързо беше отхвърлен, тъй като някои от нашите приятели чакаха в опашка за осиновяване вече повече от 5 години, а ние не искахме да чакаме толкова дълго, тъй като вече очакваме от 10 години. Докато търсех информация онлайн, попаднах на форум, където се обсъждаше сурогатното майчинство. Намерихме доста информация за клиниката Biotexcom в Украйна и, след като детайлно изучихме този клиник и мненията за нея, решихме да опитаме. След консултации и онлайн общуване с мениджъра, се осмелихме и подписахме договор. Леко се разочаровахме, че програмата не започна веднага, а едва след почти половин година, но по някаква причина вярвахме, че всичко ще се получи. Бяхме изненадани, като видяхме в клиниката много говорещи на испански двойки и други, което ни успокои и дори създадохме нови познанства. Когато научихме, че сурогатната ни майка е бременна, бяхме на 7-то небе от щастие. Това стана след 3-тия опит, тъй като 2 пъти загуби бременността си около 7-я месец. Разбира се, бяхме много загрижени и напрегнати, защото нашата сурогатна майка беше бременна, когато започна войната в Украйна. Имаше дни, когато, например, трябваше да изпратят УЗИ от клиниката, но не го пръщаха. Не можехме да си намерим място. Какво става с нашата сурогатна майка, какво става с нашето дете? Оказа се, че там, където живееше, имаше проблеми с връзките в този момент, но клиниката я премести в Киев и всичко се нормализира. Почувствахме се успокоени. След раждането на нашия син, ние бързо го регистрирахме и получихме паспорта му след приблизително 10 дни. И също така искам да отбележа, че не платихме нищо за оформянето на документите. Някои наши приятели също направиха програмата, но не в клиниката, а в някаква агенция и трябваше да платят допълнително доста голяма сума за регистрация. Общо взето от момента, в който пристигнахме в Киев за детето ни, до момента на завършване на всички документални въпроси, мина по-малко от месец. Скоро се завръщаме у дома и сме много щастливи.